В началото на септември тази година ще стартира процесът по проектиране на болницата. След това от 2025 година ще започне строителството на Националната детска болница, заяви служебният финансов министър Людмила Петкова. Необходимите средства за изграждане на болницата, те ще бъдат предвидени в Закона за държавния бюджет на Република България за 2025 година, както и в средносрочната бюджетна прогноза, като те ще включват средствата, които са необходими за строителството, т.е. за изграждане на болницата, както и за необходимото обзавеждане и оборудване. Служебният здравен министър доктор Галя Кондева заяви, че процесите ще вървят паралелно, за да се осигури по-бързо изграждане. След това ще стартира обявяването на обществените поръчки за изграждане на болницата. Важните неща са този консултантски доклад, който очакваме, особено в частта, нали, функциониране на Националната болница за активно лечение на деца и съответно разрушаването на сградата. Те ще се извършат паралелно. След като приключи етапа на консултантската дейност по отношение на функционалните данни, ние вече ще стартираме и процедурата по подготовка и обява на обществените поръчки. Планът е представен по искане на Народното събрание.